Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути в четвъртък. Ето какво ще видите днес. Има ли затруднения с прегледите на хронично болните в Благоевград? Наша проверка установи, че повечето специалисти са в отпуск. Къде ще бъдат преместени децата от социалните домове в Стара Загора след закриването на тези институции? Таксиметровите шофьори в Бургас искат нулева година за патентния данък заради малко работа в COVID-кризата. Ето и къде сме днес на картата на България. Девня, Пловдив, Стара Загора, Велико Търново, Благоевград, Бургас, Варна, Русе, да не повторя някой. Но Нивелина Нягова предава от Девня днес, Галена Паскова от Пловдив, Деси Петкова от Стара Загора, Мирела Дончева от Велико Търново. Колеги, здравейте! Здравей, Мариана! Студено е и е тъмно вече, но въпреки това нашите репортери и кореспонденти, виждате, са на линия и са навсякъде. Така че започваме. Лични лекари и пациенти от Благоевград ни сигнализираха, че голяма част от специалистите в града не работят и съответно няма кой да преглежда. В болничен или в отпуск са част от кардиолозите, ендокринолозите и ортопедите. Има ли опасност жителите на Благоевград да останат без медицинска помощ? Разказва Ирина Николова сега. Пациенти с хронични заболявания, отивайки на преглед при лекари специалисти, които работят в поликлиниката в Благоевград, остават изненадани от факта, че кабинетите са затворени, а медиците ги няма. Пред част от кабинетите на специалистите има поставени бележки, че не работят, защото са в отпуск или поради други причини. Някои от тях ще отсъстват чак до средата на декември. Пред някои от кабинетите има оставени телефони за връзка с лекарите. Част от пациентите си запазват часове за след няколко седмици, тъй като държат да се консултират с специалист, който е проследявал състоянието им във времето назад. Надяват се, че до тогава няма да се влушат. Лични лекари ни сигнализираха, че много от лекарите специалисти ги няма на работа. Не, сега съм издали час за 15-ти. А трябва на 16 да мина на ТЕЛК. Как да ги мина? Като нито един кабинет кардиология не работи. Що да направя? Къде отивате сега? Ми отивам си вкъщи, къде отива? Къде има доктори? Неглижират се хроничните заболявания за сметка на страха от коронавирус. И това води до пропуснати инфаркти на миокарда, инсулти. Оправдана ли е според вас липсата на специалисти, в които в момента да са... Естествено, че не е оправдана, но такава е ситуацията. Работата на личните лекари също е затруднена, защото не знаят при кой специалист да изпратят пациентите си, след като им издадат направления. Сега обяснимо е, защото и симповете, и общо практикуващите лекари са хора на една възраст над 50 години в голямата си част. И се страхуват, вероятно, да контактуват с пациенти. Ние не знаем в поликлиничните кабинети на какъв пациент попадаме, когато той идва за преглед с едно заболяване, дали не си носи COVID-а със себе си. И може би това е причината, но има много пациенти, които се връщат. Част от пациентите са готови да пътуват и до други градове, ако не намерят кой да ги прегледа в Благоевград. Ако се налага, ще пътуват. Къде? Какво ще правят друго? Който има възможност, ще пътува. Който няма, вероятно няма да пътува. И много ми се иска младите колеги да помислят, новозавършващите, за това дали не трябва да се захванат с пулмологията, защото в Благоевград в момента има двама пулмолози. А имаме страшно много белодробни заболявания сега, свързани с ковидната епидемия, с грипните, които очакваме декември, януари. От регионалната здравноосигурителна каса в Благоевград обясниха, че липса на специалисти няма. От общо 140 отсъстват само 25, а те се заместват от техни колеги. Пациентите, след като получат направление от личните си лекари, могат да се свържат с всеки един специалист, който има сключен договор с здравната каса. От утре в Девня ще заработи COVID-отделение с тамошната болница. В пика на епидемията у нас това ще облегчи наплива от болни към отделенията във Варна. Всичко за отделението и каква ще организацията за прием на болните, сега ще разберем от Нивелина Нягулова, която се включва на живо. Здравей!
Здравей, Мариана. Ние се намираме в манипулационната на COVID отделението в Девненската болница. Искам да ви кажа, че тук уха е на свежо, на току-що ремонтирано. И сега ми се иска да ви покажа цялата болница, за да можете да видите какви чудеса са направили тук. Самия ремонт е продължил близо месец и тук всички стаи са ремонтирани. Само до преди няколко минути стаите се зареждаха с чершафи. Това, което моят оператор в момента показва, е чисто нов мобилен рентген, който е изключително, изключително ценен, когато става въпрос за лечение на хора болни от COVID-19. Това тук, в това помещение, е също част от мобилния рентген. Ние имаме информация, че отутре вече може да започнете да работите. Това дали е така? Въпрос към кмета на община Девня, Свилен Шитов. Здравейте! Можете ли отутре да почнете да приемате пациенти? Здравейте! Добър вечер! Да, отутре реално всичко, което се изискваше от нас, като изисквания, дадени от РЗИ и от съответните институции, сме ги спазили. Това, както споменахте, в продължение на 30 дена, наистина неуморна работа, успяхме да направим отделението да отговаря на едни много добри условия. Така, това са два етажа. Кажете ни колко са стаите, колко са леглата, кислорода, за колко легла осигурен? Два етажа, които са предвидени за COVID отделение, като 10 стаи са изцяло оборудвани с нова инсталация за кислород и 10 стаи, които са без кислород. На входа на болницата видяхме, че има фургон, там ще бъде триажа, така ли? Да, така е. Такива бяха изискванията, монтиране фургона, предвиден за триажа. И всичко, имаме си отделни входови, вход и изход. Всичко, което РЗИ като предписание е дало, сме го спазили. Тай Боже, наистина да сме успели. Кажете ни каква сума беше вложена в този изключително голям ремонт на два етажа? Да. Наистина ремонта не беше малък. Предвидените средства за продължение на 3 месеца, които сме заложили, са в порядъка на около 180 хиляди лева, включително ремонта. Разбира се, не само за ремонт, най-вече за подсигуряване средства за персонала. Знаем, че проблема с персонала... Имате ли достатъчно медицински лица? Имаме достатъчно медицински лица. Става въпрос за 6 доктора, 6 медицински сестри и 6 санитари. Сега. Подсигурили сме възнагражденията на тези лица, подсигурили сме за 3 месеца лекарствата и всички консумативи, които са свързани. Добре, аз много искам да ви покажа една от стаите. Правим уточнението, че този ремонт е направен с огромно дарение от един от девнинските заводи. Ето сега ще видите тук леглата. Подготвени са, очакват своите пациенти, дано те да бъдат по-малко пациентите. Да. Здравейте, господин Новикус, да ни кажете защо всъщност вие предприехте тази стъпка да направите това огромно дарение на девнинската болница? Вие знаете, имаме един завод тук в Девня. Ние сме част от тази общината от много години и имаме с общината и кмет и всички екипа му много проекти и един от тези е този. Това е, разбира се... Понеже нямаме много време, кажете ни откъде идва дарението. Окей, дарението идва, вие знаете, от начало от кризата, COVID, или от година. Моите колеги от топ менеджмент, от групата, но също акционери, лично дадоха пари в един фонд на солидарност. Този фонд се казва Фонд Солидарност Солве и от егидата на един голяма фундация в Белгия, която е фундация Крал Бодуин. Целта на този фонд е да помогне всички служители от групата да се цяло свят, ако те имат проблем с COVID, но също за всеки, който има нужда. Добре, много ви благодаря за това, че сте... Нямаме никакво време, съжалявам за което. Благодаря за това, че сте проявили тази солидарност и сте дарили тези пари за болницата. Отутре COVID отделението в Девня започва да работи. Което е добрата новина, Нивелина, благодаря ти. А в Пловдив студентите медици също се включват на първа линия в борбата с COVID-19. В кои лечебни заведения в града и областта има най-голяма нужда от кадри и каква е помощта, която студентите оказват? Галена Паскова е в Медицинския университет в Пловдив. Галена, здравей!
Здравей, Мариана. Наистина ние се намираме на територията на Медицинския университет в Пловдив. Виждате, пред поредната клиника сме в университета, която вече се превръща в ново отделение, COVID-отделение. Знаете, че продължават да се откриват нови легла, търсят се и медицински кадри, които да подкрепят работата на лекарите в тези COVID-отделения. И тук е мястото на подкрепата на студентите медици. Как самите те, студентите медици от Пловдив, от Медицинския университет, се включват в борбата на първа линия? Подробности от самите те. Представям ви Мирела Илиева, която е председател на Асоциацията на студентите медици в Пловдив, и Илия Стоянов, който пък е доброволец. Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Мирела, към вас първо. Как всъщност на практика вие, вашите представители, колеги, се включвате в борбата на първа линия? Ами, нашите колеги успяха да се включат в борбата, главно с един съвместен проект, който се осъществи между АСМБ и Министерството на здравеопазването. В съвместната ни работа ние успяхме да създадем един формуляр за записване, така че всички болници да могат да подадат информация от колко кадри имат нужда, от какъв вид, и съответно студентите пък да могат да се записват, и в самия формуляр и бланката могат да посочат в коя област искат да работят и съответно да изберат болница в тази област, където са посочени, че има недостиг на кадри. Говорим за така една система, която обхваща болниците в цялата страна, но в частност предполагам, че ваши колеги от Пловдив може би работят и в болници извън града, предполагам на територията на областта. И към вас въпрос, Илия, колко са до момента студентите, които са се включили? В момента бланката за Пловдив са пълнили около 35 човека, като по-голямата част от тях вече работят, а за останалите предстои всеки момент да подпиша договори и да започна също работа. Има ли яснота кои болници в момента имат най-голяма липса на кадри? Тоест, те се нуждаят от вашата подкрепа. Ясно е, че много сме говорили за общинската Светимина. Там, разбира се, вече има попълнение, но какво се случва към този момент? В Светимина всъщност местата вече са попълнени и там да, нямат вече нужда от хора, но за сметка на това в Свети Георги имат доста сериозен недостиг на кадри. Също така в Свети Пантелеймон, Медлайн имат остра нужда от кадри също, и в момента работим, за да попълним тези места. От какво е продиктуван избора на студента? Тоест, вие казвате, че той може да си избере съответно конкретното лечебно заведение. Какво сочи опита до момента? Ами, студентите главно биха се насочили от това къде им е по-удобно, къде има наистина голям недостиг, защото, както Илия спомена вече, да, къде могат да се включат. Те не сме толкова претенциозни и реално наистина чисто добронамерено искат да помогнат където има нужда. Сега, аз ще ви помоля да споделите вашия опит. Мирела, вие сте били на първа линия в спешно отделение. Да кажем, че Илия е бил в инфекциозна болница, сега му предстои да отиде пак в Свети Георги. Вие бяхте още в самото начало на пандемията, тогава, когато беше страшното всичко, което беше неизвестно. Какво видяхте ви и как помогна? Ами, това, което видях, беше наистина един страх, и то страх от неизвестното, защото буквално ние работихме с първите случаи, съответно в началото имахме и възможност да използваме бързи тестове, и съответно момента, в който видиш, че даден пациент излиза положителен, и малко така в теб нещо претръпва, защото си мислиш дали това е пациента, от който аз ще се заразя, дали днес, като отивам на работа, отново ще срещна такъв пациент. И това беше наистина най-така голямата пречка, страха от неизвестното, и след това се появи пък недостига на предпазни средства, на маски, на еднократно облекло, което допълнително затрудни работата. Вече, слава Богу, е преодоляно. Да, това го има за щастие, да. Един много важен въпрос, Илия. Трябва ли всеки студент медик, който иска да бъде доброволец на първа линия, да е прекарал, т.е. вече да е бил с коронавирус, за да влезе в отделение, или това не е задължително? При вас как е? Не, по никакъв начин не е задължително това. Първото, което е, недостатъчно колеги са прекарали коронавирус, и второто, което е, самият имунитет не е достатъчно надежден след преборудуване, или поне не е доказано да е достатъчно надежден. Вие лично, след като сте били доброволец, до сега сблъскали ли сте се лично с коронавирус? Аз за щастие все още не съм се сблъсквал. Но това не ви спира страха от неизвестността, че евентуално можете да се заразите, да помагате на останалите? За мен място за паника няма. Ако се спазват педантично мерките за безопасност, личните предпазни средства са на лице, мисля, че работим в една относително
добра среда. Сега, нещо много важно, това, за което вие така апелирахте към ректорите на висшите учебни заведения. Времето, в което вие прекарвате и давате вашия труд за обгрижването на болните от коронавирус в тези COVID-отделения да бъде зачетено за стаж. Мирела, има ли напредък? Да, има напредък. Беше обсъден с ректорите на медицинските университети. Наистина хората, които доброволстват в тези отделения, след това да им бъде зачетен стажа и за щастие имаме положително развитие и това се признава, като всеки университет определя колко часа би признал за стажа. И последен въпрос, ще ви помоля ли за кратък отговор. А пак напомням, вие бяхте в инфекциозна болница, предстои ви да отидете в Свети Георги. Били сте на едно от най-тежките места, където имаше и най-голям наплив, преди да бъдат разкрити толкова много други легла. Какво видяхте и вашия призив, може би, към вашите колеги, ако имат желание да помогнат? Призвът ми към колегите, всеки, който има желание да помогне, всеки, който мисли, че може да бъде полезен, нека попълни тази бланка, която ние сме изготвили. Ние ще се свържем с него, ще осигурим условия, ще го пратим където има нужда. Много ви благодаря и наистина нашето уважение към това, което вие правите и вашите колеги. Благодаря ви и успех. Да кажа накрая това думите, с които ще завършим, с които спомена Илия. Важно е да си педантичен в спазването на противоепидемичните мерки и в крайна сметка важното е, че помагаш да се спаси човешки живот. Мариана. Така е, това е достойно за уважение, за респект. Галена, а аз пък ти благодаря за тази среща с тези чудесни, млади, умни, толкова топли и толкова човешки отвътре българи. Таксиметровите шофьори в Бургас искат нулева година за патентния данък. Те са категорични, че голяма част от фирмите в бранша ще спрат да работят, защото приходите им са по-малко от разходите. Стелиан Христов е собственик на една от най-големите таксиметрови компании в Бургас от 20 години. Настоява за подкрепа от страна на държавата, тъй като работата е намаляла заради ограничителните мерки. Едно от предложенията му е връщане на патентния данък от миналата година, който е 660 лева, както и нулев данък за следващата. Кое по-напред да покрием от месечните си разходи? Лизинги, данъци, осигуровки, патенти и прочее. И нема патента, който платихме за миналата година, който не можахме да се отработим, защото тя е счупена година. Вие видяхте. И след 20 дена ни идват следващите патенти. Нямаме никаква работа. Стоим по спирките, чакаме и това е. Искаме увеличение на тарифите и премахваме на патентния данък. Въпреки исканото увеличение на тарифите обаче, от бранша возят по-евтино, за да привлекат клиенти. Това, което можахме ние да да дадем на гражданите като солидарност спрямо ситуацията, направихме въпросен компромис и отстъпка от тарифите, на които работим. Колко ги намалихте? До 22%. Зависи от вече от времето, различните дни. От бранша са категорични, че изнемогват, тъй като месечните разходи са големи, а работата им е намаляла с около 80% заради COVID-кризата. Няма кого да ввозим. Вечерта след 10 часа, казвам ви, има автомобили, които приключват с един курс, с два курса, с три курса. Смятайте патенти, заплати, осигуровки, амортизация, поддръжка, а да не говорим за средства за инвестиции, за развитие. Колко изкарвате на месец сега в тази обстановка? По принцип нищо. Стоял съм по 12 часа за по 10 лева, 15 лева. А това въобще не покрива разходите ни. Ние плащаме данък на всеки 6 месеца, минаваме прегледи. Как изхранвате семейството си с 10 лева дневно? Трудно. Особено сега жена ми има кафе и него го затвориха. Именно заради ограничителните мерки, голяма част от таксиметровите шофьори са преустановили работа. От бранша са категорични, че ако държавата не предприеме навременни адекватни мерки, голяма част от таксиметровите компании ще обявят фалити. Ето какво още ще видите до 6. Как работи социалната чайна във Варна и ще има ли такава и във Велико Търново? Общината в Пловдив и РЗИ ще помагат на бездомните за задължителния PCR тест, който се изисква за постъпване в приют. Първият диджей в Русе. За празниците, изолацията, музиката и
и животът. За това ще разказва първият диджей. Сега, социалните домове в Стара Загора ще бъдат закрити до края на годината и децата са притеснени къде ще бъдат преместени. Освен това, те не са съгласни това упражнение с местенето да става по време на учебната година. Деси Петкова, включваме по темата. Здравей, Деси! Здравей, Мариана. Ние сме в един от домовете в Стара Загора. Общо три са те, които до края на годината ще бъдат затворени, а децата ще бъдат преместени в къщички от семейен тип. Всички тук са много притеснени, още повече, че разбират вчера, че до 31 декември трябва да стане това преместване. Още повече и че по средата на учебната година. Но ще попитам сега едно от децата, възпитател сте. Какво ще се случи с децата? Ами, не знам, смисъл. То просто не знам как да го обясня. Точно по време на пандемия и то посред зима да ги изнасят като чували с картофи. Това е. Те също имат чувства. Смисъл, те как реагираха вчера? Аз бях на смяна, реагираха много остро, много бурно. Едвам се успях да успокоя някои от децата. Тук е директорът на Дом за децата Йоханна Попова. Кога вие разбрахте, че децата трябва да напуснат дома? Кой ви съобщи това? Значи, политиката за извеждането на децата от домовете не е от вчера. Знаете, че е от доста отдавна, нали? Но специално никой не ни е казал, че от този период, нали, ще бъдат изведени децата. Това го научих, така ми дойде като гръм от ясно небе вчера, на 2 декември. Пристигнаха социални работници, които казаха, че децата трябва да бъдат изведени. То в закона е записано, че от 1 януари 2021 година домовете се закриват. Нали, на мен това ми беше ясно, но закона е от юли 2020, юли... август, септември. Никой нищо не сме питали какво ще се случва с домовете. Никой нищо не ни казва. Така че това е страшното и нечовешкото. На 2 декември им съобщаваш, че на 1 януари те няма да живеят вече в този дом, където е минала по-голяма част от живота им. Още повече децата учат специално в моя дом. Повечето учат в професионални гимназии с определени професии. Посред зима, в условия на пандемия. Разбирате, че това нещо не е човешко за мен. Просто не мога да си го представя, че може някой да реши така, хоп, за един месец и децата трябва да бъдат прехвърлени другаде. А сега ще попитам директорът на дом Мария Терезия, госпожа Латинка Петрова. Успяхте ли вече да разговаряте с децата, за да им кажете, че те за след около 20 дни няма да бъда тук? Да, на 30 в понеделник аз получих писмо от дирекция социално подпомагане, подписано от директор на дирекцията. И в това указателно писмо пишеше, че до 2 децата трябва да бъдат уведомени за това. Тоест от понеделник до вчера, до сряда. Реших, че ще разговарям с директора на дирекцията. Разбрахме се, че ще уведомя децата. И първоначално мнението беше да не ги уведомявам. Но след това решихме да ги уведомя. Уведоми ги, казах им, че е дошъл момента, в който те ще трябва да напуснат институцията. Но за това ще има среща с социални работници от дирекция социално подпомагане. Срещата за дом Мария Терезия беше насрочена за 1-ви. Но на 1-ви аз имах някакви ангажименти, социалните работници от дирекцията също имаха ангажименти и стана така, че срещата се съчета с срещата, която трябваше да се проведе в дом Теофанал Попова. При мене дойдоха в 1 часа, 13 часа, след което отидоха в другия дом. Разговорът тук се проведе с двамата социални работници, които бяха. Децата бяха спокойни. И в разговора разбраха, че ще бъдат изведени. В момента, в който попитаха, а къде ще учим и къде ще живеем, тогава беше даден един отговор, който взриви децата. И оттам нататък вече положението стана трудно. Дотолкова, доколкото влезнахме в спор, че децата учат в училища, в които се изучават дисциплини, които няма на други места. Посочвам пример. Имам 3 деца, които учат в гимназия Христо Ботев с профил социални асистенти. Това е единствената паралелка, доколкото знам, ако госпожа Сотирова знае за друга, може да ме поправи, ако аз греша и се извинявам. Но това е единствената паралелка. Нека се пак да попитаме... Къде ще учат?
Къде ще учат? Еми, не ми отговориха, казаха така. Добре, нека да попитаме децата. Тъжно ли те, че трябва да си тръгнеш? Ами, аз вече съм се тръгнал. Въпросът е там, че останалите, които още не са завършили, аз с специализирано обучение, те трябва да продължат това, което са започнали. Да разбирам, че ти си тук, за да подкрепиш твоите приятели, с които до вчера си бил. Точно така, аз не искам нищо повече. Просто, както казах по-рано, това въобще не е точният момент. Закъсняха. И смятам, че... Ти си израснал в този дом. Как би реагирал, ако днеска ти кажат, утре отиваш в Хасково, на друго място? Ами, със сигурност това няма да бъде добра новина за мен, но вижте, въпросът не е, че ги месят. Въпросът е, че ги месят в времена, когато това е най-недопустимо. Затова сега ще попитам директората на социално подпомагане в Стара Загора, госпожа Павлина Делчева. Госпожо Делчева, къде ще отидат тези деца? Здравейте, аз ще се опитам да направя едно по-пълно обобщение в края на деня, който беше изпъстрен с много емоции. Отново ще повторя и ще започна малко по-отдалече, че този процес, както казаха и директорите на домовете, тече от близо 10 години. От тогава са закрити 4 дома от различен тип в Стара Загора. Това са последните 3, които остават. Тези домове също са били с капацитет между 200 и 250 деца. В момента са с капацитет 23 деца. Общ за трите дома. Тоест ние сега слагаме финал на една дълга процедура и един финал рано или късно винаги идва. Отново ще повторя, тъй като това е най-често така задавания въпрос, че аз не бих могла да се ангажирам на този етап с точната дата. Всичко търпи някакви промени и всичко търпи някакви корекции. Затова това са предварителни разговори и предварителни предложения. По отношение на това къде отиват децата, ще ви кажа, че преди няколко седмици от третия дом, дом Българка, няколко деца бяха пренасочени в преходно жилище вече. Чухме се с тях, чувстват се много добре там. Там си имат персонал, който е обучен специално с ролята да подкрепи тяхното преместване, т.е. тяхното адаптиране към живота им като възрастни вече и като пълнолетни в живот и здраве след няколко години. Сега от единия дом отново отива една по-големичка група в същото място, на което вече има преди няколко седмици, ви казах, пренасочени деца. Една друга също по-голяма група, т.е. ние няма да ги местим един по един. Една също по-голяма група отива в преходно жилище в град Бургас и аз не бих се съгласила, че град Бургас е град без възможности и за реализация, и за учене. Една голяма част също така, особено от тези, това на което много държим, е от абитуриентите тази година да останат в Стара Загора. Затова ще попитам заместник-кметът на община Стара Загора, госпожа Сотирова. Госпожо Сотирова, може ли да се направи нещо тези деца да останат тук, да си останат в Стара Загора? По отношение на завършващите 12-ти клас тази година, изключително е важно да останат в Стара Загора, защото и закона за училищното и предучилищно образование регламентира, че трябва да има, не може да има преместване на ученици един месец преди завършване на срок. Естествено, че ситуацията е така емоционална и общината ще подпомогне тяхното настаняване в наблюдаваните жилища, които са едни по-добри условия, близки до домашния бит. Но емоцията на тези деца е разбираема, те са младежи вече, защото за тях това е техния дом. И ние сме длъжни да ги подкрепим в някаква степен. Мисля, че всички тук, като представители на институциите, това отговорно правим. Разбира се, ако може да бъде отложено преместването, поне, защото сега и пандемията не е благоприятна за настаняване. Има такива указания, знаете, от министъра на здравеопазването за настаняване на нови хора. Да разбирам, че общината ще направи стъпки, за да отложи. Да, общината ще съдейства за отлагането, но това е в приоритетите на законовото, на съществуващия закон и на Агенцията за социално подпомагане. Съвсем накратко, доктор Тодорова, има ли условия в центровете за настаняване на семеен тип тези деца да бъдат настанени, които завършват сега? За съжаление, нямаме достатъчно свободни места в центровете за настаняване от семеен тип и в наблюдаваните жилища в Стара Загора, за да могат да бъдат настанени всички 23 деца. И затова всъщност
колегите от дирекция социално подпомагане са правили проучвания за подобни услуги в други общини, където наистина има условия и биха могли да предложат. Защото ако имахме достатъчно места, повярвайте ми, нямаше да ги изпращаме някъде другаде. Както разбрахте, децата от трите дома, които са едни от последните в България, които да преминат деинституционализацията, до краят на годината трябва да бъдат преместени. Но общината ще търси начини това преместване да бъде отложено. Да, благодаря ти, Деси, за този сюжет. Трябва да се поясни и нещо друго, че след този дълъг 10-годишен период, в който наистина се премахват онези огромни домове, пълни с деца, където те не се обгрижват както трябва, и те се прехвърлят в малките защитени жилища, където всяко дете получава необходимата грижа и внимание в по-тесен кръг. Разбира се, всичко трябва да бъде направено в интерес на децата, и разбира се, това са тинейджери, които имат емоции и които са свързани помежду си, но така или иначе се прави всичко в техен интерес. Те не остават на улицата, отиват някъде, където ще са на много по-добро място. Чай с кауза. За това ще ви разкажем сега. Предлага се в място, където посетителите намират приятелства и напътствия как да реализират мечтите си, както и помощ да намерят работа и да продължат живота си. Даниела Цекова ще ни разкаже за това специално място, социалната чайна във Варна. Имаме връзка с нея. Здравей, Дани. Пиваш вкусен чай, виждам. Предполагам, че е вкусен. Здравей, Мариана. Наистина много е вкусен, билков, горещ. Стоплихме се и естествено, щом сме пред социалната чайна, няма как да ни опитаме от този страхотен билков чай. Още повече, че казваме и знаем, че това е чай с кауза. Защо това е така? От кога започна да работи социалната чайна и какви са нейните функции и успехи, сега ще разберем от Мирослава Милева. Здравей, Мирослава! От 2014 година е проекта ви, 2015 започнахте работа. Какво се случи през всичкото това време? Как успяхте да грабнете много хора и да спасите много съдби всъщност? Да, здравейте и от мен. Ами, проекта ни е от 2014 и физическото пространство в тази хубава сграда паметник на културата е тук от 2015, но много хора не знаят, че мечтата за чайната всъщност е много по-стара. Аз съм част от екип доброволци, който започна работа в тази сфера преди 10 години. По него време още ходехме на училище и не знаехме какво се случва по света. Но още тогава започнахме да работим с деца, лишени от родителска грижа, като по него време все още имаше домове за деца, а не центрове за настаняване от семеен тип. И нашият екип всяка седмица правеше ателиета с тези деца. По Коледа сме правили картички, на Свети Валентин сърчица, играли сме футбол през лятото, такъв тип неща. Трудно ли беше всъщност началото? Ами тази част, за която сега ви разказвам, хич не беше трудна. Но по някое време се усетихме, че щом не е трудна, значи не внасяме истинска промяна в живота на тези деца, и тогава дойде трудната част. Като основен проблем идентифицирахме това, че системата в България се грижи за тези деца до навършване на тяхното пълнолетие, след което ги пуска да се оправят сами в живота, но всъщност не им предоставя нужните трудови навици и като цяло не им дава нивото на израстване, което един тинейджър получава вкъщи. И какви младежи търсиха и намериха пътя до вас? Предимно работим с младежи, лишени от родителска грижа, настанени в въпросните центрове за настаняване от семеен тип, но отскоро вече работим и с младежи, които не са част от този контингент. В началото започнахме програмата с две деца, които познавахме от ей толкова високи. Те бяха част от нашите доброволчески ателиета на времето и ни бяха опитните зайчета, върху които всъщност построихме менторската програма във вида, в който е днес. Като основната ни мисия всъщност винаги е била да даваме първа работа и менторска подкрепа на въпросните деца. Идеята е, че създаваме от тях трудови навици, много-много базови трудови навици, дори може да ви се сторят леко детински, но при нас се говори за неща като ходене на време на работа, защо с непознати хора говорим на вие, защо 2 плюс 2 прави 4 и за НАП е много важно в касовия апарат да пише 4. Ето такива неща, които всъщност те имат нужда да знаят, за да могат после успешно да се реализират на пазара на труда. Като казвате пазара на труда, от другата страна, как посрещат тези ваши възпитаници, да кажа, бизнеса?
Бизнеса как ги посреща или те как посрещат бизнеса? Бизнеса как ги посреща? Ами в началото имаше лека неувереност в бизнес сектора във Варна. Налагаше се много да лобираме, за да препоръчаме някой младеж да започне работа някъде другаде. Но днес, 5 години по-късно, вече с радост мога да кажа, че има представители на бизнеса, които сами ни звънят и казват: имаме 2 свободни места, имате ли някой, който може да ни препоръчате, който да започне работа при нас? И също... Благодаря, Мира. Наистина може много още да се говори. Всички, които искат да знаят вече пътя до вас, социалната чайна с вкусен чай, вкусна лимонада и изобщо всякакви възможности тук на улица Преслава Варна в сърцето на града. Това е. Да, благодаря ти за това, което ни разказахте там от Варна. Ето наистина кой помага на тези деца, децата от домовете, за които ставаше дума преди малко от Стара Загора. Домовете, в които не винаги заради малкото персонал децата успяват да получат такива социални умения за справяне в обществото. Хубаво е, че има такива социални чайни, където наистина те биват подхващани, образно казано, след гимназията и получават такива социални умения. И във Велико Търново едни млади хора мечтаят да имат своето пространство за култура, но и социална ангажираност, подобно на това във Варна, което видяхте. Идеята е да върнат живота на емблематична сграда в сърцето на Стария град, точно по този начин. С тях сега ще ни срещне Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Здравей, Мариана! Включваме се на живо от сърцето на Старо Търново. Тъмно е и може би трудно ще видите уникалната живописна гледка, която се вижда от това място, на което се намирам аз. А това всъщност е двора на една от емблематичните стари къщи в Търново, паметници на културата. Може би в момента зрителите виждат на екраните си и кадри на светло, които успяхме да направим тук. А всъщност... Ще ги видим след малко. Причината, поради която сме тук, е желанието на група млади великотърновски ентусиасти, които искат да върнат към нов живот тази сграда, в която десетилетия наред е кипял бурен културен живот. Но както каза и ти, Мариана, с културен живот, с социална ангажираност. Казвам здравей на Галин Попов, който от няколко години работи активно сред младите хора именно в тази насоченост. Здравейте! За какво мечтаете? Какъв е вашия план за това място? Здравейте! Нашият план за това място е да върнем неговата първоначална функция и да го отворим отново като едно място за култура, в което цялата общност има достъп и може да посещава културни събития и да участва в тяхното създаване. Но и с социална ангажираност, подобно на социалната чайна във Варна, нали така? Не подобно, а изцяло на принципа, на който функционира социалната чайна. Социалната чайна е наша приятелска организация и от години следим тяхната работа. И когато решихме наистина да помислим за нов дом на нашата инициатива, в един разговор с Майя и нейният екип си дадохме сметка, че е крайно време Велико Търново също да направи нещо и в тази посока на социалното предприемачество и защо не нашите две организации да сложат начало, едно ново начало на нещо много красиво, и това е да облагородим, възстановим и върнем живота в тази къща, в която се намираме в момента. Страхотно е това, че във време на криза, когато всеки се отчаял, всеки гледа към собственото си битие, вие сте вдъхновени да го направите това нещо. Намирате ли съмишленици? Нашата работа от 10 години, откакто започнахме да организираме културни събития в града, изцяло е обвързана с създаване на общност. И в един такъв момент ние знаем, че общността, която имаме, има нужда повече от всякога да има усещането за заедност и имат повече от всякога ентусиазъм да направим промяна, така че нещата да се върнат обратно към някаква нормалност. Нека да попитаме сега и Деница, още един от създателите на това пространство за култура, активно работещи в това общество от млади хора. Вас какво ви вдъхновява да работите за тази кауза и как си представяте нейното осъществяване в Търново?
Здравейте. Ами аз станах част от тази кауза именно като човек, който посещаваше културните събития и като човек, който имаше нужда точно от такова пространство. Занимавам се с изкуство от много отдавна и това всъщност е моята професия. Затова така намерих и там. Вярвам, че каузата ще се случи именно защото виждам и това, което ме вдъхновява. Са многото хора, които имат нужда от това място, участват активно и вярват в идеята. Тоест не сме само ние, нашият екип, които искаме това да се случи, а това ще се случи за всички хора. Работата с деца, които излизат от социалните домове, как ще може да я осъществите и защо е важно това нещо? Първо, именно заради това работим с социалната чайна, защото те имат огромен опит в това. Освен, че имат опит, те вече го практикуват много дълго време. Създадени са менторски програми, които са създадени от тях и ние ще ги приложим тук на място, като планът е дори заедно да направим и нови менторски програми, специално за Клубът на културните деци, което ще бъде там и социалната чайна. Тези трудни времена ще успеете ли да се справите? Ами вярваме, че ще се справим именно защото виждаме, че имаме нужда не да бъдем изолирани един от друг, а да бъдем заедно. И затова смятам, че все повече това ще дава сила да бъдем заедно и да осъществяваме места, които са за хората, а не само за нас индивидуално. На финала на това включване, Мариана, искам отново да се върнем към Галин, тъй като показахме ви вече много великотърновци, които вдъхновяват с примера си. Какво искаш да кажеш ти на всички хора в този момент, които така са загубили вяра в себе си, отчаяни са? Ами аз наистина не знам какво мога да кажа, за да помогна на тия хора, но това, което мога да споделя от мой собствен опит е, че наистина всяко зло за добро и ако ние успеем да извлечем максимално добри ползи от ситуацията, в която се намираме в момента и това този застой и изолация, която в момента всеки един от нас изживява и успеем да подредим мислите си така, че да бъдат, нали, да бъдем максимално ефективни за това да намерим начин след това всички заедно да се съберем отново, би било полезно, да. Благодаря. Това е от тук, Мариана. Надяваме се наистина каузата на тези млади великотърновци, които искат да събудят обществото към култура, към добри неща, съвсем скоро да стане факт. Мирела, благодаря ти. Както виждате, много читави хора ви показваме днес в предаването и много смислени каузи. И сега за още една такава. В приюта за бездомни хора в Пловдив в момента има 14 свободни места от общо 25. Почти е пълен новооткрития център за временно настаняване за деца и семейства. Общината и РЗИ помагат на хората с финансови затруднения да си направят задължителния PCR тест, който се изисква за постъпване в социално заведение. Сред потребителите в центъра за временно настаняване за деца и семейства е и баща на шестокласничка. В момента мъжът е без работа и помага на дъщеря си при дистанционното обучение. При постъпване в социалното жилище не са имали възможност да платят задължителните PCR тестове, които се изискват. Вие ли си ги платихте или? Не, общината. Общината помогна, защото те тогава бяха по 120 лева на човек. Нямахме възможност, те ги платиха. Спокойни сме, защото се взимат всичките мерки. Както виждате, с маски сме. Хигиената е на много високо ниво. В средата на месец ноември общината е направила срещи с РЗИ, дирекция социално подпомагане и МВР и са набелязани конкретни стъпки на действие при настаняване на нуждаещи се хора, останали без дом. Наскоро настанихме двама души, които бяха изпаднали в неравностойно положение. Възрастна жена и сина й. От РЗИ ни съдействаха за тяхното тестуване. Спешни настанявания също могат да бъдат осъществени, тъй като ние сме обособили стая за изолатор, за да може нали новонастанените да бъдат изолирани. В приюта и центъра за временно настаняване не приемат хора с грипоподобни симптоми, за да бъдат предпазени другите потребители.
Човек, който видимо има някакви грипоподобни симптоми, няма как да бъде настанен в социална услуга да изпозарази всички други потребители. Той трябва да бъде лекуван в тези социални услуги. Център за временно настаняване, приют. Там по стандарта, който е, няма медицински лица. Ако бездомен човек с симптоми бъде намерен от полицията на улицата, веднага се уведомява спешна помощ, за да бъде настанен за лечение. Хриси Балинска в студиото, както всеки четвъртък, ако сте забелязали, а не може да не сте забелязали, за да ни каже каква е ще е прогнозата за времето, за почивните дни, за да може да си направим едни планове, да не ни изненада времето. Сега аз лично много настоявам да има сняг, да вали сняг през ден-два и изобщо да не се стопява до март снега и да е бяло и красиво. Възможно ли е това да се случи? Добър ден! Добър ден! В приказките, вероятно е възможно. Приказките. Да гледам повече коледни филми, това ми препоръчаш. Реалността това е твърде малко, вероятно. Ей, добре. Значи няма да вали сняг, така да те разбирам, този уикенд. Зависи къде. Аха, добре. Философски отговор. Дипломатичен. От една страна е философски, от друга страна отразява съвсем реално обстановката в момента. И сега на картата от 14 часа ще видим всъщност колко разнообразно е времето у нас. И когато говорим за слънчеви часове, хората, които се намират в Дунавската равнина и там видимостта е силно намалена през целия ден, вероятно се отнасят с голямо недоверие, както и обратно. В широки граници са максималните температури, в зависимост от това дали има слънчеви часове, дали има облаци и дали има гъсти и трайни мъгли. От минус 1 до около 7 градуса на морския бряг и до около 8-9 градуса в югозападните райони, където има най-много слънце. Отново има и инверсия. Виждаме в местността Рожден температурата е 7 градуса, докато в западните и централни части на Дунавската равнина температурите остават около и дори малко под нулата. Тук е момента да кажем, че дни, в които не само минималната, а и максималната температура остават под нулата, се наричат ледени дни. Тази тенденция ще се задържи и през следващите дни. В широки граници ще бъдат максималните температури в събота и неделя, така че тези средни стойности 11 градуса са наистина нещо средно между около нулата в районите с гъсти и трайни мъгли. Приближавам се да видя това снежинка ли е или е дъждовна капка, обаче е дъждовна капка. Пък и като гледам температурите, ясно е дъжд. Ще вали ужас. Не съм доволна. За любителите на снега ще кажа, че на около 1500 метра в неделя не е, но в понеделник отново ще превали сняг. Възможно е снежната покривка в понеделник срещу вторник да слезе дори по-ниско. Но ти измести темата и вече минахме на един малко по-дълъг поглед към времето през първата половина на декември. От тези графики се вижда, че след снежното и много студено време в началото на декември, в предишните дни имаше минимални температури до минус 12, минус 14 градуса. В близките дни толкова студено няма да бъде, но преваляване от сняг ще има не само в планините, в Североизточна България. Така и не успяхме да кажем, че категорично не може да се избере в събота и неделя кой от двата дни ще бъде по-добър. Mm-hmm. Ще има и райони с превалявания, ще има и райони с мъгли, но времето прекарано навън е безценно. Mm-hmm. Завършваме с едни прекрасни снежни кадри, които нашите зрители могат да изпращат на имейла на времето, на екипа на времето, естествено времето, bnt.bg, за можем да виждаме всички това, което радва очите в почивните ни дни. Правете хубави снимки и ни ги изпращайте, за да ви ги показваме по телевизията. Хриси, благодаря ти. България в 60 минути продължава след малко.
На вечерите на студентския празник ви срещаме с русенския предприемач и хотелиер Чавдар Иванов Чарлино. Той е първият диджей в Русе и е работил в дискотеката на някогашния младежки дом. А за някой този младежки дом колко истории пази, като Каучо, например. За празниците, изолацията, музиката, 8-декемврийските студентски балове и живота, с него ни среща сега Каучо Петков, целия си блясък. Здравей, Каучо! Здравей, Мариана, като каза целия си блясък, само да ти кажа кадифе италианско. Леле! Като от журнал. Леле! Погледни. Така. Да не е от бала ти костюма. Няма как. Все пак отиваме на дискотека. Нека да е да е. Да, на дискотека отиваме. Нека да е. Както каза, наближават 8 декември, коледни, новогодишни празници. Тази година ние ще бъдем в някаква социална изолация. Разбира се, ще се събираме в малки хабитати в домовете. А както знаете, в компанията винаги има един или двама, които обсебват ефира и започват да пускат музика. Сега, ако този човек е хеви металист, ще трябва да си блъскаме главите в стените. Ако слуша хаос, главата ни ще се клати като метроном и ще изпаднем в нирвана. Затова ние сега ще получим кратка информация как да се държим на тези празници, каква музика да пускаме. А това ще стане с диджей Чарли, един от първите диджеи в Русе и в България. Ето Чарли, както се казва, вече започва. Надявам се, че тази вечер сме създали настроение. И така, Мариана, как се отива при диджей? При диджей винаги се отива с уиски или с 10 лева. Здрасти, Чарли. Здрасти. 10 лева ли ще вземеш или уискито? Зависи как е, преди 80-та или след 80-та. Преди 80-та се вземаше уискито, след 80-та бяха 10 лева, сега мога да взема и двете. Твои са, както се казва, ще се поръчим един специален поздрав. Какво ще ни поздравиш, както се казва? Ами, аз искам да ме поздравя, понеже сме в град Русе, с русенската група Кукери. Пускай, Чарли, както се казва, и музиката нека да звучи. И Кукери, това е химна на младата художествено творческа интелигенция в България. Една група, която тръгна от английската гимназия, Стайко Стайков, Пламен Басаров и Иван Джона. И бяха група номер едно на студентските празници в България, заедно с Штурците и ФСБ. Както се казва, хайде, аз в момента дойдох с 10 лева и с уиски, но много често ми се е случвало, харесвам някоя дама, искам да поръчам песен. Какво трябва да направя, за да не изглеждам прост, когато отида при диджея? Какво да му кажа, пусни ми блуз, много е просташко. Ако той не разбира от музика и не знае... Кой, аз или диджея? Не, диджея разбира, но... Примерно, случай аз, случай аз. Отива при диджея и казва, искам ритъмен блуз, искам рок-н-рол, искам ерика, какво ще ми предложите? Да не конкретизираме, нали? Иначе ще стане неловко. И ако поиска блуз, съответно Скорпионс или някоя друга група, а може и много български изпълнители, има прекрасни песни. На времето никога няма да забравя как започва Русалка Слънчев брак да водя програмата. Това беше с Хризантеми на Лили Иванова и завършихме с Хризантеми на Лили Иванова. Класика. Класика. Няма ли да изглеждам така старомодно? Ни най-малко Лили си е Лили. Между другото, аз се чудя защо всички диджеи казват хайде ръчички горе. Веднъж на една дискотека бяхме 8 или 9 клас, диджея казва хайде ръчички горе. Аз стоях, казах, нали така, комсомолски активист, виках, аз искам винаги да е така, когато времето въпрос задава, да вдигнем всички по една ръка, на место две, които се предават. Изхвърлиха ме, Чарли, изхвърлиха. Ами ако държат ръцете си долу, не се знае кой кого пипа, пък ги дигнат горе и пляскат, вече всичко е ясно. Ама много капиталистическо бе да се предаваме все пак. Е, няма, по този начин се премахват и мазолите на ръцете. А, само микрофон, историята на този микрофон, той е златен, така ли? Да, по златения микрофона, той е на... Колко години? 45 години. Да. На 45 години този микрофон е бил неотлъчно с мен и на този микрофон единствено съм давал да пее и Борис Годжунов. Така, сега нека да направим една кратка ретроспекция през годините. Какво се е харесало, какво не се е харесало, както каза ти, Хризантеми. Обаче тук е много упадъчен капитализъм, бе, Чарли, едно време. 76-7 година много упадъчно. Ами то имаше процентно съдържание на музиката. 50% беше българска музика, 25% от соца и 25% западния лагер. Ти тук само западно. Е, имаме и български неща, но има нещо друго, че ни...
На времето гледахме развитието на рок-н-рола, да представим рок-н-рола. В света се представя Чък Бери, Бил Хели, Елвис Пресли. Първата песен на Елвис Пресли в света и така нататък. Докато в България пробиха на времето бандараци, штуци и така. Между другото, вие на времето диджейте сте имали категории. Да, първата категоризация беше 79-та година на профилакториума на Балкантон, Враца Леденика. Добре, първа, втора, само че времето свършва, и с хубавите хора. Искам само да закрия тук с теб. Все едно закриваме дискотеката и какво казваме? Дай да я закрием. Давай с тебе. И така, скъпи приятели, каквото беше, беше, а сега довиждане на всички и до нови срещи, а на всички студенти прекрасен празник. И както се казва, не е важно с кого си дошъл, с кого си тръгнал, нали това е ваш лад? Не е важно кой с кого е дошъл, но е то важно кой с кого, защо и с какво ще се видиш. Мариана, това е, както се казва, газ до дупка. Газ до дупка. Благословен е този, чийто живот минава под знака на музиката. Разделяме се до утре. Приятна вечер ви желая. С чаша уиски, примерно.